причина за задържането? Кражба и съпротива при арест. Възраст? 13. Местоживеене? Къде живееш? Никъде. Бягство от дома. От колко време? От 3 седмици. Родители? Майка безработна и безгласна, баща безработен алкохолик. Образователен статус? Нежелана от учителите и родителите. Ходила ли си на детска градина? Да. Забравиха да ме вземат. Често. Какво друго си спомниш от детство? Баща ми крещи, майка ми плаче. Боли ли те ръката? Когато си нараняван, дълго свикваш с болката. Над 6000 деца годишно преминават през детските педагогически стаи. Тяхната съдба зависи от работата със семействата им и отношението на възрастните, с които се срещат по пътя си. Нека спрем да наказваме децата за грешките на възрастните.